Зайков се е самоубил след престрелка с полицията. Преминаваме сега към друга тема. Делян Пеевски вчера се появи в Народното събрание. Това само по себе си беше събитие, появата му лично там, за да обяви, заедно и с председателя на партията Мустафа Карадайъ, че се отказва от евродепутатското място и предпочита да остане като народен представител в българското Народно събрание. Ще говорим след малко с Йордан Цонев и по този въпрос и разбира се за начина, по който ДПС се представи на тези избори. Ще има ли някаква претенция за участие във властта по-различна в резултат на представенето си или промяна на формулата на управление? Това също се коментираше. След малко разискваме този въпрос. Първо, Пеевски и Карадайъ. По-късничко, по-късничко, спокойно. Чакайте да зарегистираме, успокойте се. Какво ме води насам? Идвам на работа. Какъв и зарадваш въпрос от вас? Какво правите тук? Аз съм избран народен представител. Тук съм. Аз си хода в районите и работя. Това е важното за хората. Не смятам, че само работата е в Народното събрание. Ето, затова ви казах. И тук и Брюксел ми харесва. Защото наделя колективното решение съм по-нужен България. Вече ще идвате ли по-често в Народното събрание? Ако не ме питате за какво идвам, може и да идвам. Ама въпросът беше много хубав. Йордан Цонев ни е на гости. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Сега това някакъв трик ли е? За втори път Делян Пеевски присъства в листа за евродепутат и се отказва. Защо се прави това нещо? Какъв е смисъла? Някаква демонстрация ли е? Или нещо различно? Когато ние казваме, че нашите избиратели много обичат Делян и гласуват за него, ние не спекулираме с това. Макар, че четем в пресата такива коментари иронични. Аз ще ви дам само пример. В Сърница, например, където беше едно от мероприятията, на които той се появи публично, но това е по принцип негов район. Пазарджик, Благоевград и така нататък. Той там, оттам е бил депутат два пъти. Но в Сърница общината гласувала най-много за ДПС в цяла България и изобщо за партия. От обич ли е това? Гласовете за ДПС са 91%. Разбирате ли? Защо ги разочаровате тези хора, които искат да го видят в Европарламент? Не ги разочароваме. Вчера си коментирахме, когато, по-точно онзи ден, когато се взе решението. Ще ви дам един пример, че това е практика в цяла Европа. Най-успешният политик в последните 30-40 години в Италия, Силвио Берлускони, се е кандидатирал 7 или 8 пъти и едва сега на 8-я път влиза. Нали разбирате, че това е практика в цяла Европа? Обаче има така разлика между първия и втория, как беше обявена заявката за участие в евролистата. При Мустафа Карадайъ мисля, че никой нямаше съмнение, че се оттегли. Не, ние го обявихме че, за председателя, защото това иначе ще създаде интрига кой ще е следващия председател. Да, така, че да, ние има го и казахме, аргумент, че това е заради значението, което даваме на евроизборите. Въпрос е сега, кое наделя? Колективния орган ли наделя или неговото решение? Аз ами общо беше решението, всъщност разисквахме го общо. Според нас ситуацията в страната и изборния резултат предполагат той да остане тук, защото тук ще има много работа. И ще ви кажа каква. Само преди това, ще казвате, обичат го. Защо го обичат? Той много рядко се появява. Събитие беше, че се появява изобщо в Народното събрание. Той рядко се появява медийно, но иначе ходи често при избирателите и върши много работа. Това е причина. Само, че от съображение за сигурност тези му изяви не са публични. А защо? Какъв е проблема с тази сигурност? Коментиращите по време на кампанията, за колко голямо управа. Питайте НСО, поканете шефа на НСО и го питайте. Аз съм спец по сигурност. Аз ви казвам какво е положението. Той ли е с по-голямо влияние в партията или Доган? Е, за какъв въпрос. Разбира се, че господин Доган. Господин Доган е икона в ДПС. Това... Понеже, а той поздрави ли ви за резултата? Той какво мнение имаше за оставането или неоставането? Поздрави ни за резултата. Каза, че сме си изпълнили целите. Ако искате, ще ви кажа какви не бяха цели. Само секунда, искам и аз да питам. Искам да питам това писмо на Ахмед Доган, което всички си помним, с прошката, която беше поискана. Помогна ли за този изборен резултат и как въобще повлия? Помогна, разбира се, защото основната ни цел в тези избори беше да ликвидираме последиците от процесите, които се развиха 2017 година с дубликатния, дублиращия проект на ДПС, този, който беше направен от Местан и не само от Местан, и от външни фактори. Тогава, ако се спомните, 100 000 гласа на ДПС бяха отцепени и просто отидаха в нищото в реката.
те не послужиха на никой за нищо. Всъщност те доведоха националистите на власт. Ние това обяснихме през цялата кампания. Тези 100 000 гласа, дадени за Местан, всъщност лишиха ДПС от 8 до 10 депутати, но минимум 8, което щеш да лиши националистите и ГЕРБ от точно толкова бройки депутати и те няма да имат мнозинство. Всъщност, гласовете, дадени за Местан, караха националистите във властта. Ние го обяснихме на нашите избиратели и, както виждате, основната цел, която се бяхме поставили на тези избори, е да ликвидираме тези последици. За това ли иска на прошката? И ние решихме този проблем. Доста вече го няма на политическата карта. Втората цел, която си бяхме поставили, беше да си върнем третото място. Да се върнем там, където е мястото на ДПС. Тази цел е категорично изпълнена. Почти два пъти повече са ни гласовете от Обединените националисти. Третата цел, която си поставихме, беше да направим така, че Движението за права и свободи да разясни своята програма и нуждата от промяната на формулата, но по тази тема малко по-късно може да. Да ви върна към Певски и Доган. И сигурно ли е, че влиянието на господин Доган е все така запазено? Слушах коментари, че заради това, че не участва толкова активно, чисто оперативно, на терен, през медиите, всъщност все повече хора се съобразяват много повече с господин Певски и вътре в самата партия, повече тежи вече неговата дума. Мога да ви покажа много клипове, в които на митинги, само като споменем името на господин Доган, изследват 5 минути френетични овации и... Това разбира се от хората на митинга. Аз вътре за партията... За партията пък изобщо не питайте. Казвам ви, господин Доган е икона за ДПС. Това е политика, който вдъхнови три поколения. Политика, който превърна болката на тези хора, защото много пъти в това студио съм го казвал. Никой не ми обръща внимание. Нека пак да го кажа. В анализите на всички разузнавателни централи от 89-та година, 90-та, пишеше, че мястото с най-очакван етнически конфликт е България. Не е Босна, не е Югославия. Господин Доган превърна мъката и болката и естествения стремеж към реванш на тези хора в мир, в съзидание. Направи партия. Поведи ги. Знаем. Да бъдат... Ама не могат, ама тези хора са го оценили това. Въпросът за актуалната политика. Аз питам винаги. Днес. Защо не го оценяват българите? Защо ние не го оценяваме тая роля? Въпросът за тези, които правят кариера в ДПС, според мен пита Виктор. Тези, които правят кариера всички в ДПС оценяваме освен това. Казвам, питам ви не за историческия принос, а за влиянието му в момента. Влиянието му в момента е такова, каквото беше през 10-20 години. Повярвай. Сега преди да отидем на това, кой влиза от ДПС в Европарламента, защото е интересно да ви питам също преференциалния вот, използваха ли го вашите избиратели и изобщо, понеже помня вашата позиция и знаете какви вълнения имаше около вашето предложение да отпаднат преференциите, когато се гласуваха промените в изборния кодекс. А пък сега се оказва, че на тези избори като цяло много са се възползвали от преференциите. Доволни ли сте, че останаха? Аз продължавам да твърдя, че преференцията се използва като технология, която не е много чиста. Изборна технология, която не е чиста. Защо? Много доказателства мога да ви дам. А от тези смятам. Избори доказателства имате ли? Става дума в смисъл някакъв аргумент, който е свързан с... за да си го представим като пример. Да, всеки води някаква кампания в полза на партията си, по този начин се разпознават кой как е гласувал. Въобще това е инструмент за използване на технологичния вод. Както се обединява властовия и купения вод в един термин технологичен вод. Така че ние продължаваме да твърдим, че преференцията не е онова, за което я представят. Разбира се, има хора, които наистина предпочитат някой и така нататък, но преференцията би станала истински инструмент, ако тя не е с толкова нисък прак. В ДПС ние не стимулирахме нашите избиратели да пишат преференции и те не използваха много този способ. Има преференции, най-много има за господин Карадея и на второ място за господин Певски.
Нямам пред себе си списък с брой гласове и въобще не са изкарани още финално. Кажете, аз ще ви кажа, аз ви знам. Коментирайте дали действително, чето следната интерпретация за писмото с прошката, че е имало проблем в ДПС, че районите не са представени по обичайния начин с нужната тежест. Че в Кърджали, например, се почувствали по неприятен начин и че там имало исторически минимум от 38 000 гласа, до сега най-ниският резултат, постиган в Кърджали, бил 42 000 гласа на предишни европейски избори. Конкретно за Кърджали така ли е? Конкретно за Кърджали... Има ли такъв исторически минимум? Резултат е убийствено добър. Предвид ниската избирателна активност и, нали, не забравяйте, предвид отседналостта. Питам за... Не питам за абсолютно брой гласове. Това е изключително важен момент. Тоест, действително са исторически най-ниско като брой гласове, обаче вие казвате но. Но... като процентно съотношение на активността са много повече. Вижте, в всички общини на Кърджали ДПС печели средно около 75% от гласовете. Но накрая имате депутат. Нали евродепутат по-малко е този път? Да. От 4-3. Да. Как така казвате, че на е добре? На миналите избори, вижте, поначало нашата тежест на евроизбори е 3 депутата. На миналите избори имахме 4 поради изключително ниския резултат на втория, на левицата. С остатъците. Да, и с остатъците. Ние не сме си поставили за цел да имаме 4. Нашите цели бяха тези, които ви казах. Разбира се, и да променим формулата на властта, защото тя не е добра. Резултата от тези избори показа, че ние сме прави от 2 години да говорим, че формулата на властта не върши работа на България. И на тази тема също виждам, че някакси не е интересно. Защото не изглеждате опозиционни, пък говорите за нова формула, пък ви не бойкотирахте работа на парламента, дори напротив, успявахте да изтъргувате определен закон в името на кворума. Тоест, не искате да ходите за предсрочни избори, тази формула... Това показаха изборите. Показаха, че сме прави. Хората не искат предсрочни избори. Да. Резултатът е категоричен. Факт. Хората искат политика, която ще върне децата ни от Европа тук. Значи това, с което се сблъскахме, което го знаехме, но го видяхме буквално в сълзите на майките. Няма ги децата им. Те са в Европа на горбет. Не са на екскурзия, на горбет. Няма ги внуците им, няма ги мъжете им. Значи, 2007 година всички ние искахме Европа да дойде в България, европейски доходи. И какво се получи 10 години, 12 по-късно? Децата ни отиха в Европа, а тук обезлюдихме. И ние обяснихме по един много човешки начин на хората. Само да ви кажа, само централния лъч с един автобус, кръстоса два пъти в България, 146 срещи сме провели. В 146 селища за 25 дни. Може би сме стиснали по 10-15 хиляди ръце. Провели сме лични разговори. Ими кампания, нормално. Не е нормално. Другите не проведоха такава кампания. Ние искахме да видим... решението на проблема, защото проблемите ги виждахме. Решението на проблема е отново политическите сили, както в края на миналия век, да направят приоритетите на България, които да са валидни за всички политически сили. Защото, вижте, ускорен растеж означава да намерим пъти, по който да докараме европейските доходи не за 100 години, а за 5. За 8, за 10. И анализа, който правихме 2 години като експерти в партията, цялата партия, показа, че има такъв път. Не е химера това. Не е мечта недостижима. Има такъв начин това да се случи. Ние не искаме децата ни да излизат от средното образование без никаква професия. С умения с един айфон, само да боравят с айфон. Те нямат работа, защото не могат нищо да правят. Това можем ли да го променим? Можем. Можем ли висшето образование да произвежда кадри нужни за бизнеса, а не ненужни? Може ли участие в правителството? Да, ще я питам същото. Направо да как можете, като участвате в управлението заедно? Това категорично не е наше условие. Искаме основните политически партии, които все пак имат някакво влияние в страната, ГЕРБ, БСП, десните и така нататък, по някакъв начин да седнем на една маса и да изкараме програмите на всяка партия. И ВМРО, ако смятаме тези избори като, нали? Ако ВМРО се държат както се държаха по време на изборите, те забравиха тази фашистка фразеология. Държаха се умерено. И според мен това е една от причините да спечелят такъв. Се обясняват, че има... Марешки е обяснил, че това е новата коалиция. ГЕРБ, ДПС, ВМРО. Ние имаме резерви към ВМРО и ще продължим да ги имаме.
Борисов си имаше резерви, любима подълчета. Ние имаме сериозни резерви, защото най-малкото те не могат по този начин да коментират и да поставят тематиката с малцинствата. Но това е тема на отделен разговор. Сега говорим за програмата. Тази програма трябва от програмите на всички да изведем няколко приоритета. Да кажем демографската криза, ускореното развитие и да кажем образованието. Три, по които всички да кажем да. Да, по този начин. В следващите 15 години, който я дойде на власт, ето по този начин. Само да ви питам за новите... Ли, тогава ще мобилизираме усилията на цялата нация и ще дръпне икономиката. Сега дърпат къщите за гости, да ви кажа. Исках и аз да ви попитам, понеже гледам сега от новите евродепутати от ДПС, влизат Илхан Кючук, според мен наистина експерт, е втори мандат, вице-президент на Анда Искра, Михайлова също, а ние ги виждаме. И Атидже Алиева сега, която отива в Европарламента, обаче веднага зачетох някои сериозни въпросителни около нея, свързани с работата и във фонд Земеделие, в разплащателната агенция и в целият този скандал, който се разигра с къщите за гости предизборно. А оказва се има продължение сега, защото какви пък... пет имало там? В Борино има пет къщи за гости само, да. Откъдето е всъщност. И моментално се появиха въпроси. Вас притеснява ли ви това, че се свързва с тези въпроси? Нищо не ме притеснява. Темата беше предизборна. Уверявам ви, сега ще видите дали някой ще коментира повече. И сега ще връщаме парите вече. Да разбрахме всички заедно. От бюджета. 11 или 10 милиона. Те пари се връщат всяка година по всички оперативни изглежда, програми. Изглежда, че плащаме някой да се прави къщи. Нека да ви кажа нашето становище на партията по този въпрос. Първо да не компрометираме инструмента селски къщи за гости. Защото са построени над 850 и ако 10 или 20 къщи има нарушения, да не компрометираме този инструмент, защото той наистина създава заетост в населени места, където няма друга възможност. Второ, ако има нарушение, това не е обект на коментар най-малко пък от политиците, от журналистите. Да. От правоохранителните органи. Добре, въпросът е дали хора близко до властта успяват да си дигнат лични къщи, пък после къщите да им ги платим ние. Най-простият пример ще ви дам. Спекулираш с къщите в Борино, с къщата на господин Карадая или там нещо от Ораца. Пък тя е правена в годините, в които той е бил абсолютно никой. Нито депутат, нито лидер, нито никакъв. Добре, предизборната кампания, защо го вадиш това? Защо не кажеш... Тя е правена еди коя си година и той не е имал никаква власт да повлияе на който и да е. А представител на ДПС бил ли е в момента, в който разписва, разрешава? Ми не е бил. Не е бил. Вижте коя година е било. 2013. Не е било 2013. Са били къщи на други хора от Борено. Mm-hmm. Нали? Има неща, които нека ги оставим на правоохранителните органи. Води със следствие. Те за какво са всъщност? Ако ние ще издаваме присъдите, те за какво са? Нека ги оставим си свършат работа да кажат. Има Олаф. Нека Олаф да си свърши работа. Където има нарушение, да, ще има санкции. Да, въпросът е някой обогатява ли се с общия ресурс, пък накрая плащането пак всички да го платят. Колко може да се обогатиш с една къща, примерно? И как колко да... може да се обогатиш? Хората цял живот като... плащат... Не, като бизнес говоря. Сега няколко си е построил като вила. Разбира се, че е абсолютно недопустимо. Нали? Казвам, че казва господин Тонев. Да, Тони, също това може да Не, говоря като бизнес, добре, че да. Това е поминък на едно семейство. Просто не се разбрахме. Да, да, да. Но нека пак да ви много разчитаме на вас, да можем да промотираме тази програма, защото само един пример, може да не е интерес, само един пример ще ви дам. Има сектори в българската економика, които са вече на европейско ниво. IT сектора, аутсорсинг сектора, биоземеделието. Там заплатите са абсолютно европейски. Почват от 2000 евро нагоре. Там без никаква помощ от държавата са развили тези сектори да стигнат до 4% от БВП. 50 000 заети има в IT сектора. Знаете ли какво ще стане там, ако има целенасочена държавна политика? Тоест, ние искаме да направим програма, която водещите сектори да изтеглят останалите. Разбирате ли? Има начин за по-кратък период. Ами, направете ли ГЕРБ, ще ви подкрепят сигурно. Ами, дай Боже. И понеже напитахте за участието във властта, това искаме да направим. Ние не искаме пряко участие. Ние искаме да се направи програма с приоритети и да изпълнява съответно кабинет, който е спечелил властта.
Добре, благодаря ви много за това участие. Вижте с какво